добър матч така за нашия отбор. Футболистите реагираха по най-добрия начин след така негативния резултат в Кипър. Все пак успяха да отбележат и 6 гола. Това не се случва често в квалификация. Естествено, тук грешките, които ние допуснахме индивидуални в Кипър, тук допусна отбора на Грузия и това не даде така солидна преднина. Доволен съм и от най-вече така, че футболистите успяха да преодолеят негативното настроение, което имаха, и така въпреки малодушната публика, тя беше така наистина подкрепеше отбора и това са така може би даде допълнителен импулс. Имаше много хубави неща в матча и смятам, че съвсем заслужено спечелихме. Естествено, през второто по време малко темпото и така желанието и амбицията на играчите спадна. Може би имаше играчи, които трябваше да бъдат заменени като Станислав Ангелов, които имат матч в петък, и повечето играчи може да, така, да мислите вече за представените по клубовете. Дари край. Не, нямам съм така представа, но на полувремето казах на момчета да продължат да играят по същия начин и ако се даде възможност да вкарват голове, които имат. Все пак това се трупа на тяхната визитка, на визитката на България. Така че имаме желание да отбележим още голове, но казах не се получа и трябваше някои играчи да получат така почивка с оглед на мачовете, които имат някои след 2 дена, други след 3 дена. Заповядайте. Дарик Радио отново. Казахме, имаме проблеми в фаза защита и така по принцип и вчера и предния ден на пресконференция каза, че когато България е в пълния си потенциал, може да очакваме наистина така сериозно представяне на много по-високо ниво. Вижда се така, в атака сме доста разнообразни. Пак казах, нещата са така, трябва да се изчистват и трябва да се работи върху това участие в защита. Надявам се всички играчи от тук нататък България да така по-често да се завършат здрави най-вече, защото потенциалът е сериозен, но пък бройката от класа е доста ограничена. И като така мой коментар, смятам, че ако бяхме си спечелили матча с Кипър и двата равни с Черна гора с Грузия, днес може сме да сме участници на баража. Но, за жалост, не се получи. Това трябва да не бъде обица, че слабите мачове трябва да. Така, не слабите мачове, противниците, които са под нашата урна, трябва да се печелят срещите, ако искаме да се класираме, естествено, за голям форум или поне да стигнем минимум до бараж. Така че за следващите квалификации това ще бъде много важно. Българска национална радио. Може да бъде така положителен най-вече от многото голове, които успяхме да отбележим и ситуациите, които създадахме. Естествено, да получиш 2 гола в София също не е кой знае колко добър атестат, така че там трябва да работим. В фаза защита нашия отбор трябва сериозно да поработи, за да може да се разви наистина в това естество. Трябва да бъдем безупречни за защита, за да можем да се надяваме наистина на класиране на голям форум. BTV. И да ви кажа честно, средна оценка, ако трябва да сме. Нито е така добре, нито много зле, но пак казвам, както аз поех отбора, единствените проблеми, които така доста ме затрудняваха, беше с контузените играчи. Всеки матч отсъстваха по 2-3 от така минимум, като изключим сега, че са над 6-7 човека, които отсъстваха сега и последния матч особено. Така че контузиите значително оголиха, са като има предвид, че класата на нашите футболисти, казах е ограничен брой футболисти. Надявам се, ако България са всички футболисти успеят в точните моменти да са здрави за важните матчове,
България има шансове да се класира на сериозно първенство. Но, пак ви казвам, трябва сериозно да поработим върху изграждането на българските футболисти, за повишаване след това и на класа на първенството, за да имаме наистина една бройка от 30-40 играчи, които да имаш възможност при проблеми с основната група да кажеш да можеш сериозно така да ги попълниш. Бетя. Според мен е доста добра. Специално в този матч справиха се добре. Смятам, че и Веско мине специално, който играе в първия матч и в първия матч се справи на добро ниво. Въпреки, че получихме гола, но Веско според мен игра също добре. Двамата футболисти, другите също. Но казах, не си имахме така и шанс да отбележим бързи гола. Това, което ние допуснахме като грешки индивидуални в Кипър, днес допусна Грузия и ние се успяхме да ги накажем по най-добрия начин. Така е, футбола е игра на грешки. Ако в предния матч Кипър бяхме отбелязали първите си две ситуации да поведем 2 на 0, може би резултатът щеше да е като днешния, но за жалост не се получи и ние първи допуснахме грешки. Една от три. Стило, в изключение на така кратък период от провеждането и на други квалификации, както и в тези сега, струва ми се най-сериозният проблем беше сериозното отпушване във формата и нивото, което показва на цяло отбора. И сега, и преди това е вечен проблем. Какво може да се направи по този въпрос? Значи, за да говорим за постоянна спортна форма или така постоянно изграждане на някакви сериозни връзки, трудно може да се стигне в националния отбор по проста причина, че събираме някой път през 2 месеца, някой път през 3, някой път през 1. Основно играчите трябва да повишават нивото си и да сами да търсят така изява. Надявам се с лагерите и времето, което имаме, макар че де-факто от днес до следващите